Бен? Бен, харесваш ли ме или не, или да? Yes. Браво на тебе, айде чао. Yes. Бен? Бен, искаш ли ти си говорим? No. Тогава чао. Бен? Бен, харесваш ли ме или не, или ме обичаш, или искаш ти си говориш с мен? Yes. Айде ти си говорим. Бен? Ама, приятели, искам нещо да ви кажа. Тото много ви обичам и се каза на мен нещо. Yes. Yes. Искаш ли аз ще те пребия от бой? Искаш ли бе? Аз съм пиян. No. Добре, айде. Yes. Искаш ще те бия до...